Аз съм казанджи от, да не кажа, от 20, съм от 15 години след демокрацията. Правим реки от джибли, от грозди, от плодове, от всичко. И от домати съм правил реки. Казана се слага такова, материала, джиблито. Ако е кисел материал, се слага малко сода, бикарбонат. И те това и се пуска да се вари. 2 часа му подгреването на казана и рекията след 2 часа започва да тече. Мери се постоянно, тръгва с гроздовата, тръгва 70 градуса и пада на 40 градуса и е махане. И основно другото е паток. За хубава рекия, ако иска да стане качествена, трябва втори път да се превари. Това му се казва препек. Отначало се изкарва на паток и после патока се смесва с вода и се сваля патока на 28 градуса и се вари. Не е много лесен, защото е тежък занаят. Винаги си на топлина, пари, като го разсъвалиш, пари има много такива. Айде, кой материал е добър, ама който има лош, има отдела със сероводороди, разни други трети, ама няма друг начин. Аз съм казвал много пъти, че гладен поне не си легнал. Проект Валорификаре култури аутентиче пентру туризмо трансфронталиер е стекофинансат де Униона Европеена прин фондо Европеен пентру дезволтаре регионал ин кадру програму Луи Интерек Чинча Румания Булгария.